Привет на всички, които гледат това видео. И така, днес искам да говоря за така наречения от мен отрицателен подход на действие за придобиване на усещането, че ще се сбъдне желанието ви. Ако примерно се притеснявате или страхувате, че няма да постигнете дадена цел, която сте си поставили, това, което може да направите, е да задействате така наречения отрицателен подход на действие, чрез който може всъщност да премахнете това притеснение или този страх и заедно с това да придобивате усещането, интуицията, че ще постигнете целта си, при което съгласно закона за причинението това ще се случи. В този смисъл може да си кажете еднократно на ум или на глас, както ви е удобно, примерно израза "няма да стане това, което искам". И по този начин може да задействате така едни съпротивителни сили у вас, на база на което може да придобиете усещането, интуицията, че ще постигнете целта си и тогава закон за привличане ще работи така, че това да се случи. Тоест, чрез израза, който споменах, може да направите така, че подсъзнанието да генерира в съзнанието ви мисли, поради които да се настроите да мислите и вярвате, че ще постигнете целта си, и тогава ще сте направили това, което е необходимо, за да може закон за привличането да работи във ваша полза и действително да постигнете целта, която сте си поставили. А до такъв ефект може да се стигне, ако сте на 100% убедени, че заслужавате да се сбъдне желанието ви, че е редно да се сбъдне желанието ви, и при това положение, използвайки израза "няма да стане това, което искам", вие един вид ще задействате чувството си за справедливост и в резултат на това във вас могат вие ще се противопоставите срещу това, което е неправилно в случая, именно несбъдването на желанието ви, в резултат на което подсъзнанието ви ще генерира в съзнанието ви мисли, които в резултат на което подсъзнанието ви може да генерира в съзнанието ви мисли, които да доведат до това да придобиете тази интуиция, това вътрешно чувство, което е необходимо, че ще се сбъдне желанието ви, което е необходимо, за да се случи точно това, което искате.